Безсилни сме да минем прави през вратата. Вратата става примка и ни стяга. Прегъва ни, усуква, оплътнява. Езиците подпухват, почерняват. Езиците надебеляват, слагат вратовръзки. От магазина за месо се плези агнецът. Прехапал син и вкученясал мускул, безсилни сме да минем пряко края. На тази плът, на сивите й жили, остава не обезглавеното дихание. Остава не и смисълът от много смислене, не, който никога не става истина. Дали ще паднем или още ставаме, е без значение. Не ще преминем прави.